Момиче от приказка, Дора момиче с тъжни очи, нежна и крехка, но изтичала думи, които строяли от топлото й сърце. Раздавала радост на близки и далечни, Дора безмолвно често скитала сред шумната тълпа, но така по-ясно разбирала света. Дора никого не съдела. Ходела по пътища от шепот и мъгли, но за себе си пазила нази искрица светлина, с която озарявала всяка тъмнина. Дора, макар и пораснала вече, продължавала да вярва в чудеса. Знаела тайна да пази от сиви и злобни души. Дори когато боли, дори когато света тя ранява, тя тъжно мълчала. Обиди и предателства Дора преживяла, никой обаче не успял да изсломи гласа, защото в душата й живеела доброта. Дора носела светлина и побеждавала злото. Щом срещала сенки, думи остри като нож, Само свивала крехки рамене, понякога нощите тежали като камък студен. но утрото я будела и тя пак ставала. Не може ли да я задържа дълго в плен? И в най-тежки моменти, когато била сама, тя слушала на съвестта си гласа, Който й казвал: вярвай, вярвай и върви, знай, че ще успееш, за тебе ще дойдат хубави дни. доброто не е умирало, то живеело в нейната душа и всяка рана се е превръщала в златен шеп по светлото й сърце. Дора обичала смело и силно, Вярвала в чудеса, дори когато боляла, когато светът я ранявал до кръв. през обиди и предателства тя не сломила глава, Защото в душата й живеела приказка от светлина. Дора била момиче, което носи доброта. с вяра побеждава. Ти ако я срещнеш някога по пътя си, ще видиш усмивката крека, но в очите необятен плам. Защото тя е онова пораснало момиче, Което вярва в чудеса, в хората вярва и така спасява света. Малко по малко със своята светлина.